Аз не го познавам и нищо не мога да кажа за него. Да, аз това искам да кажа. Що се отнася до това, което госпожа Менда Стоянова е казвала, аз няма как да коментирам. Край на краищата. Тя е политик от съответния регион. Нормално е да лобира за съответните кандидатури. Друг е въпросът дали това се е осъществило в последствие. А Ломската митница? Ломската митница, както разбрахте и от разговора, който вече беше публикуван, самия конкурс е беше спечелен от сегашния шеф на митницата. А момчето, за което тя лобира, 2,90. Момчето, Ваньо Танов добре го описа. И добре, ама в същото време обаче сегашният шеф пък Искра казва къща за 1 милион в най-скъпата част на Балкана на Берковския балкон. Едва ли това е така. Познавам го Володя, не е такъв човек. Пък и в край на краищата, нали си има органи, които си проверяват тези неща. Той си декларира имущество, така както всички ние си декларираме имущество. В крайна сметка би трябвало да знаете този Володя с какво е неудобен на Фидосова. Не знам с какво е неудобен на Фидосова. Аз госпожа Фидосова не я познавам. И нямам идея какви партийни събрания са правили и какво са проучвали и така нататък. Но това няма никакво значение. Аз съм бил председател на комисията, в която се избирал шеф на митница и трябва да ви кажа, че ще стоя за всички протоколи, които съм подписал. Вие сте за този Володя? Да, разбира се. Това е Володята с тази къща за 1 милион, за която говори Искра? Да, точно така. Ако къща има за 1 милион, аз сега го чувам от вас или от нея. На съвещание, проведено под ръководство на министър Цветанов в присъствието на ръководни служители от Министерството, от ДАНС, ВКС, господин Цветанов е споделил, Танов и Странджев не оправдаха гласуваното доверие. Това е по повод среща да се разследват контрабандни и корупционни схеми в митница Свиленград. Защо така Цветанов е свалил доверието си от вас? Аз мисля, че трябва да наберете телефона на господин Цветанов, за да питате него. Натискаше ли ви Цветанов да не разследвате някои фирми? Аз господин Цветанов не съм го чувал по телефона никога. Никога не съм разговарял с него. Никога не ме е викал в министерството или пък той да идва в нашето министерство. Говоря за Министерство на финансите и респективно агенция Митници. Ваньо Танов каза, че заради нещата, скандалите са започнали заради 2-3 фирми, които са проверявани от митниците. Сигурно е така. Той си има, господин Танов, негова теория, аз имам моя за себе си и така. Вашата каква е? Моята е такава, че ние не сме били хората, които са били най-подходящи за тези места. Какъв смисъл? И да може би по някакъв начин господин Танов да бъде освободен и трябвало да освободят първо мен, за да може чрез мен да го принудят и господин Танов да бъде освободен. Демек, че вие сте неправилните хора, които не слушат каквото им се казва. И аз за господин Танов, както за мен с 100% мога да ви кажа, че аз нито съм член на ГЕРБ, нито съм член на някоя друга политическа сила или някакъв вид движение. Аз имах ангажимент, който бях поел пред господин Танов и единствено се отчитах на господин Танов. Така че аз не работя за дадена личност, за дадена политическа сила. Се работя съгласно законите в тази държава. Откъде дойдоха тия 12 милиона, които Лукойл е платил, които Симеон Дянков каза на прословутата среща на тримата тенори в Гоце Делчев, за които 12 милиона се изтърва като че ли Симеон Дянков и те така и майче не бяха оповестени. Аз ги чух по канал 1. Не съм гледал тази пресконференция, нямам точната идея, мога само да предполагам откъде са тези 12 милиона. Имаше там едно разминаване за едни лихви, които се дължат за едни вземания, които изплатиха към агенция Митници. Предполагам, че може би са оттам. Мога само в случай да гадая. Не съм сигурен. Но предполагам, знаете и другите две фирми, за които става дума, че които не е трябвало да проверяват или където сте се набъркали, където не трябва. Аз трябва да ви кажа, че аз ги знам фирмите, разбира се, кои са, но не е казано, че ние не сме ги проверявали, ние сме ги проверявали. Това, което господин Танов съобщи, аз също мога да го потвърда, че
това ръководство ние бяхме първите, които направихме ревизия като митница става въпрос, в Лукойл Нефтохим и Лукойл България, които до сега не бяха проверявани по този начин. И тук искам само да отбележа, тъй като в някои медии се спекулира с проверки, които сме започнали към една петролна фирма от Пловдивския регион. Ние не сме започнали тази проверка. Проверката е стартирала от предишното ръководство на агенция Митници. Така. Ние просто заварихме тази проверка и екипа, който беше сформиран като проверяващ. Ние не сме натискали никой и никой не е разпореждал да започва такава проверка. Става просто нито аз, нито Танов. Просто ви го казвам това в интерес на истината, за да не се злоупотребява с това. А какво установихте в Лукойл? Ами аз, доколкото знам, ревизията още не е приключила. Нали, сам разбира се, че едни такива фирми, които са и от най-големите данъкоплатци в държавата, ревизията не може да приключи за 4-5 месеца или за една година. Добре, е огромен обем с информация. Добре, МВР има ли чадър от страна на МВР или от определени хора от МВР? Това е основният въпрос, на който въпрос упорито не се дава отговор. Ами, знаете ли, може би, защото въпросите не ги адресирате към правилните хора. Вие би трябвало да знаете... Отговорите на тези въпроси трябва да ви ги дадат специализираните служби в тази държава. Ако МВР има чадър над контрабандата, то тогава колегите от ДАНС трябва да информират за това премиера и респективно главния прокурор. И те са хората, които трябва да разпоредят съответните проверки. Ако е обратното, ДАНС има чадър над контрабандата, то тогава колегите от МВР трябва да го направят. Аз сега, нали разбирате, че каквото и да ви го кажа, изразявам някакво собствено виждане. Именно. Мен ме интересува вашето собствено виждане, защото в докладната казвате, въпреки че врагът, наркотрафикантите, контрабандисти са на стоки е един, по ред причини, някои от тях и от субективен характер, съвместното противодействие на този вид престъпност е на ниско ниво, основното поради липсата на доверие между МВР и митническата администрация. Да, това е така. А защо беше и така? А защо няма доверие между МВР и митниците? Нямам идея. Трябва да питате колегите от МВР. Те напознават и двамата. Ние сме не от вчера в системата. Сега, ако някой е издавал някакви разпореждания, трябва те да ви кажат. Аз нямам идея. Просто ви казвам как се работеше тогава. Как? Всеки работеше за себе си и никой не обменяше информация. Въпреки че ние бяхме готови на абсолютно всичко. Аз още от септември месец молих МВР да се вържат към нашата интегрирана система. Какво да вържат? Да се вържат към нашата система на митниците. Така? Те не го направиха до февруари следващата година. Защо? Питайте ги тях. Нямам идея защо. Това щеше да улесни страшно тяхната работа. А доколкото знам, колегите от ДАНС все още даже не са се вързали. Въпреки че и на тях им предлагахме това. Нещо, което щеше страшно да ги подпомогне в тяхната работа. И добре, тук излиза от абсурдния извод, че МВР и ДАНС умишлено не искат да улеснят работата си в... Сега не знам дали може да излезе точно този извод, че умишлено. Това си е въпрос вече на административно решение. Вас ви изработиха в един материал, че сте информатор на бандитите, доколкото си спомням. Аз верно, че съм бил информатор на всички. Да. Доколкото разбирам, и на Румен Петков бях информатор. По едно време бях на Пещера, после бях на друга алкохолна фирма и някакви такива неща. Това са все фирми, които съм ги работил. Както и да е. Но ви изработиха в този материал, си спомням, с някакви смътни снимки. Там по някъде по границата сте предупредил за проверката, нещо такова беше. Да, имаше и нещо такова, но аз и в интервюто ви казах. Аз трябва да съм пълен олигофрен, за да мога да правя тези неща, при положение, че знам много добре какво става по границата. И както и сам се досещате, че още от март знам, че съм контролиран. В смисъл, че ви подслушват и следят ли? Казвам контролиран. Не, извинявайте, не знам какво значи на прост език, наистина не знам какво значи. Това значи, че те знаят какво аз правя, с кого го правя и как го правя. Вие тук казвате във вашата докладна до Бойко Борисов, че зачистилите материали в средства за масова информация
както и телевизионни интервюта на капацитети в кавички, ми дават основание да считам, че скоро предстои дискредитация пред обществото и прекратяване на митническата реформа. Отворете интернет в този период и погледнете да видите. Почти всяка сутрин се събуждахме с изявленията на бивши капацитети, счетоводители, които бяха много компетентни и разни други лица, които говориха какви ли не глупости. Отворете вестниците и вижте за какво става въпрос. То беше почти всеки ден. За да ви дискредитират вас и съответно Иван Танов. Вие бяхте ли на една среща при Бойко Борисов, където не дойде Симеон Дянков? Не. Значи, първо да се върнем на това. Никой не става въпрос да дискредитира мен или господин Танов. Те дискредитират директор на митница. По този начин те дискредитират един ръководител. Независимо от това Танов ли е, Иванов ли е, Петров ли е или кой. По този начин, как този директор ще има авторитет спрямо подчиненици. Това първо. И второ, аз никога не съм присъствал на срещи при господин Борисов. На тези срещи присъстваше господин Танов тогава, когато е канен. Имало и срещи, които са провеждани без него, както знаете. Тогава, когато беше представен въпросния доклад. Именно. Но за някои от тези срещи, на които господин Танов е присъствал, това, което е счел за необходимо, сме го обсъждали заедно с него. Бойко Борисов от екрана на BTV ви отвърна по повод вашето твърдение за докладната, че не е обърнато внимание, че след тая докладна той направил няколко срещи и така нататък. Той първо, доколкото си спомням, въобще омаловажи това, което е написано в докладната. А след това казва, че е правил срещи по това, което е написано в докладната. Аз не мога да разбера къде е истината. И ако действително някой е изпълнявал стриктно служебните си задължения и сме били контролирани така, както трябва, дори и разговора, който цитирах с неговата секретарка, би трябвало да е на лице. Аз никога не съм си позволявал лукса да лъжа или да споделям неща, които не са истина. Добре, как ще продължи от тук нататък? Каква е вашата прогноза? Как виждате цялата тая истерия, която... Аз много бих искал да приключат нещата. Защото в никакъв случай те не са от полза за обществото. В никакъв случай. Просто нямам никакво нормално и действително няма такава държава. Това, което се пее в една известна песен. И още повече и като служител, бивш на службите за сигурност в тази страна, просто ме е срам от състоянието, в което принуждаваме моите бивши колеги в момента да работят. Това абсолютно всичко, което беше някакъв вид оперативно майсторство, техники, приеми, абсолютно всичко излезе в публичното пространство. Как след това тези хора действително ще се борят срещу истинските престъпници, обяснете? Бившите ви колеги имате предвид ГДБОП, ДАНС и така нататък? ГДБОП, ДАНС и така нататък. Абсолютно всички. Ние сме едно. Наистина ли МВР ще изхвърли Цветанов, ако Бойко Борисов не го изхвърли? Не мога да кажа. Нямам идея. Аз не знам какво става в МВР. Наистина не знам какво става в МВР. Аз от няколко месеца умишлено не контактувам с бивши колеги. Просто съм, как да ви кажа, като заразно болен. Не искам да принеса вируса на някой друг. В крайна сметка да ви питам накрая, все пак, що си подадохте оставката? Той господин Борисов го каза.